Комплекс Никола Щерев Старика в Коматево се срещнаха два от отборите, намиращи се в негативна серия. Дублиращият тим на Ботев загуби всеки един от последните си 6 мача, а Дунав Руса бе с 3 поредни поражения на чужд терен. Първата голова ситуация в срещата бе в четвъртата минута, когато Габриел Златанов от домакините с диагонален пас изведе Кристиян Каси в страни от наказателното поле на гостите. Кот Диворецът подаде към Костадин Татаров, който технично прати топката в очертанията на вратата, но стража на Дунав Даниел Николов изби в корнер. 10 минути по-късно от подобна позиция стреля и Дуалу Пахама. От гостите вратаря на Ботев Матвей Игонен без затруднение лови топката. В 17-та минута отново Пахама бе в фокуса на вниманието. Симеон Вешев проби по левия фланг и центрира в наказателното поле на жълто-черните, където французина с акробатичен скок шутира, но ударът му бе блокиран от Сирики Диабате. 4 минути по-късно Джонатан Сонде от Дунав с глава прати топката покрай десния страничен стълб. След още 60 секунди отново Пахама се озова на позиция за стрелба, но вратарят Игонен и този път не допусна да бъде изненадан. Естонският страж на Ботев обаче бе изненадан от своя съотборник Диабате в 28-та минута, когато котдиворският бранител подари топката на Радослав Апостолов от Дунав. Юношата на жълто-черните напредна към вратата и с техничен удар реализира втория си гол за сезона. Така, напълно заслужено с оглед показаното на терена, на почивката гостите се оттеглиха с гол преднина. През второто полувреме ролите се размениха, като Ботев бе по-дейния отбор. В 53-та минута Даниел Николов не бе концентриран, когато капитанът на Дунав Камен Хаджиев върна топката назад, но стража на гостите поправи грешката си, след като блокира удара на Кристиян Каси, който малко по-късно от неудобна позиция би над вратата. В 64-та минута младите канарчета успяха да изравнят. Автор на красивото попадение стана Борислав Маринов, който с прехвърлящ удар от малък ъгъл и чудесна парабола прати топката в мрежата за 1-1. Това бе трето попадение за жълто-черния екип за 19-годишния футболист, с което той стана най-резултатният играч за втория отбор на Ботев. В 70-та минута домакините организираха поредната си добра атака за втората част, в основата на която бяха две от смените на наставникът на Ботев Доминик Берняк. Велиан Видолов с прецизен пас изведе Емил Найдинов зад бранителите на гостите, но ударът на централният нападател излезе фаут. Драконите създадоха първата опасност пред вратата на домакините за второто полувреме едва в 72-та минута, но Пахама с глава прати топката над напречната града. 72-та минута вратарят на Ботев Матвей Игонен показа класа, избивайки силния удар на Денислав Минчев. В ответната атака своите умения демонстрира и Даниел Николов, като този път стража на гостите не позволи на Борислав Маринов да се разпише. Така, двата отбора прекъснаха негативните си серии, но въпреки частичният успех, дублиращият отбор на Ботев остава в зоната на изпадащите, а Дунав се укрепи в средата на класирането.